няколко дни жената се оплаква, че дистанционното не работи. Ходила на майстор, сменил батерия. Батерията чисто нова, има ток, а дистанционното не работи. Та реших да го отворя, погледна кой има вътре. И то си едно отворих фритюрник. Пълен с мазнина. Ето е лечим проблем. Мазнината пречи на копчета да дадат контакти, да го задействат. Ще ви покажа как се лекува. Гъбичка, кухненска гъбичка с сапуница на здраво. И батерията е извадена от дистанционното. Също се отнася и за телевизори. Па и за телефони. Изпуснете ли го във водата, ако бързо извадите батерията и го потушите,